Препъни камък пред три партии само един месец преди местния вод. Оказва се, че за имената на Патриотичен фронт и още две формации има подаден иск в патентното ведомство. Ако това даде положителна резолюция, може хората на Валери Симеонов да останат и без име. Да бъде собственик на три партийни имена поискал бившият военен министър и лидер на партия Нова алтернатива Николай Цонев. Направил го е още през януари. И макар, че вече 8 месеца няма разрешение, смята, че разполага с марката и тя е негова собственост. Мотивите. Прилагателното патриотичен е неприемливо според Цонев да фигурира в имената на партии и коалиции. Да, съдът ми е дал правото до една година да регистрирам партия с наименованието Патриотичен фронт. Но аз заявявам, че няма да го направя, защото аз съм председател на партия Нова алтернатива. Патриотичният фронт обаче не приема мотивите му и твърди, че нещата не стоят точно така. Той се беше опитал да регистрира такава партия преди една година. Патриотичен фронт? Да. Само, че не се получи, тъй като законът е ясен. Преди време Настимир Ананиев, депутат от Реформаторския блок, беше направил почти същото, но не съвсем. Той е регистриран наименованието на своята коалиция, но за да я запази от посегателства. Сега коментарът му е скептичен. Моите, така да се каже, намерения бяха добронамерени. Според мен на господин Цонев намеренията не са добронамерени. Той е запазил на текущи формации, които той не е част, той е част от друга политическа формация. Оказва се, има и още едно название, но като графично оформление, което Цонев е запазил. Това е сертификата за промишлен дизайн, да. Запазен в европейската общност. Така. Тоест, те нямат право вече да използват този. Да. Спасение на България. Същото. Какви ще са последствията за коалицията Патриотичен фронт? Ако някой е регистрирал нещо в патентното ведомство, това нищо не означава. Ако, разбира се, решиме да произвеждаме дъвки, чорапи или вафли, може би господин Цонев ще има право да протестира. За новите на Нова, Данаил Глишев.